вярно усетихте вече тази суетня, която ни е узела настроението коледното от няколко дни насам. И разбира се, естествено е, идват най-хубавите весели празници. Коледата за всички е най-дълго очаквания празник, особено за децата. А вечерята на Бъдни вечер пък е най-милият семейен празник. Затова и ние тази вечер ще опитаме да пресъздадем Бъдни вечер. Така, както са празнували Бъдни вечер нашите баби, дядовци, нашите прадеди, ще се опитаме да предадем и ние традицията на нашите деца, за да могат и те да я предадат на своите и по някакъв начин да я съхраним. Защото един народ е силен с духа си и с традициите си, силен е с корена си. Желая ви приятна вечер, децата. Мамо, слуша ли всички ястребите и бежата? Да, но нека все пак да проверим. Ето тук има варено жито, варен фасул, тук са пълнените чушки с ориз, ушавък, постните сърми и трошията. Донеси момичето ми орехите и чесена, а майка ти да ще сложи меда. Баба, се си питам, защо ястието на трапезата на Бъдния вечер трябва да са 7, 9 или 12? Слушай, момичето ми, на трапезата в коледната вечер трябва да се сложи всичко това, което природата ражда в нашия край. Да има изобилие на масата, за да е щедра и новата година. А ястията са 7 като дните в седмицата, 12 колкото месеците в годината или 9 колкото месеца майката носи рожбата си преди да се роди? Сега ясно ли ти е? Да, баба. А я вижте, батко си идва с дядо. Здравейте, мамо, бабо, всички. Вижте какво хубаво да се намерихме с дядо. Ще има да ходи през цялото нощ. О, чисто навън. Донесъл съм бъдник от крушево с дърво. Да е здрав и да ни топли цяла нощ. Това, дядо, да свалим емуролуците. Сядаме на трапезата, че на Бъдни вечер рано се сяда на вечерята, че рано да озрее житата. Не само, че не да. Вече вкусно мирише коледната богата. Кой е умесиха? Мама и баба я умесиха. Не само, че мирише на хубаво, не е много красива цяла картина. Да, всичко е скрито тук. Ето тук има житни класове, слънцето, кошарата, саганцата, бъчвата. Тук е скрит целият трудов живот на хората през отделните сезони. Хлябът е божество, да се хвайля хляб е грехота, той дойде не се газен, през хляба лоши думи не се изисва. Целият живот на Бога не извън се стеко, към хляба посягат само чистият се, хляба за месеца на родено дете. Хлеб се посреща младото семейство, ето защо най-светлите празници народа ни посреща с хляб. Стига сте приказвали, хайде да сядаме на трапезата. Първо да пригадим трапезата и цялата къща. А сега да се прекръстим. Колкото житни зърна има тази пита, толкова късмет за всички. Колкото високо вдигам тази пита, толкова да бъдат житата през идната година. Да е благословен на земята ни и да ражда повече жито през идната година. А
Сега да разчупим питата. Първото парче ще бъде на Богородица, за да не ни спохождат беди и неволи. А ето и на всички вас. Късметията, да си ми жив и здрав, сине. Хайде, сине, да те пригодим, че тази година ти полетя ще ставаш. Ето е търбичката. Чеквачките няма да излюбят пиленца. Аз ще запаля свещичките на елхата. Вижте колко е красива. Тази нощ е най-дългата, най-святата. Тази нощ се е родил Исус Христос и затова всички хора празнуват със семействата си. Коледа! Коледа! Ето ги коледа! За време до година, до година, до амина. Кажете, до година да бъде! Да бъде!
Здравейте, скъпи гости, скъпи гости, Коледа и цяла късна година. Ради чака, за да чуя благослови жици пес, напявани от години, рао да крепя дом на славя. Thank you.
една ябълка и до година пак да дойдете. Дядо, помогни ми, че те много къщи имат да обикалят. Хайде, дружна, че път не чака. Ще ви стави пътете до година пак да дойдете. Река тече, река тече, река Дунджелия, река Дунджелия. Дърво влече, дърво влече, дърво яблоно, дърво яблоно. Български обичай, сега сърбакара ще сърбакат нашите гости, да са живи, да са здрави, да са работливи, да са търпеливи. Сурва, весела година, до година до Амина. Навата ме дари с малко повече пари, с песника ще е пълна, раглица с тежка вълна, градините с път, радо и чесли живот. Сруйно вино с медовина, сурва, весела година. Сурва, сурва, весела година, да е мина честит, да е склонна подорон, да е пълна къщата с деца, да е топъл собир дома. Сурва, весела година.
слънце, щастие да има, нека е честита новата година. Здравейте, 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 честита ви нова година. Здравейте, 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 че здраве и обича има. Здраве за бъдни години, че весен живота е радост. На вас и на вашите родини желаем и здраве и радост. Честита нова година! Поздрав за вас! Да ви благодаря за вашата отзивчивост и за вашето желание да ни помагате и да сте съпричастни към живота в детската градина и към всичко това, което правим. Заедно правихме с вас сурвачки, украсявахме геги, калпаци и смятам, че малкото време, което още остава да сме заедно, ще бъдем все така. Да благодарим на дядо Иван и на баба Радче. Веднъж весели празници. Желая на всички в дома да има една богата трапеза, красива алха и много-много подаръци от добрия старец. Децата се заслужиха по черпката. Благодаря и на вас, мили личица. На нас ни предстои още доста работа утре, в утрешния ден, но смятам, че ще се справим добре, нали?